колегите от технически екип поставят микрофона на госпожа Малмстрьом. Отново да благодаря на всички вас за търпението. Това събитие днес е част от инициативата Граждански диалог, която среща членове на Европейската комисия с гражданите на Европейския съюз. В диалога, както всички знаете, днес участва Сесилия Малмстрьом, еврокомисар за търговията, политик с дългогодишна кариера в европейските институции. Госпожа Малмстрьом е била депутат в Европарламента, после, помните, беше 4 години комисар с ресор вътрешни работи. На вашите въпроси заедно с нея ще отговаря Ивелина Василева, заместник-председател на Комисията по европейски въпроси в парламента, председател на Комисията по околна среда, бивш министър на околната среда и водите. Преди да започнем, няколко думи за регламента. В следващите минути ни предстои разговор, както знаете, на тема търговия и бъдещето на Европа. Благодаря ви на всички, че сте тук. Очаквам вашите въпроси. Ще имате микрофони, на които ще може да задавате въпросите си. Предварително ви моля те да бъдат кратки и ясни. Колкото по-ясен и кратък е въпросът, толкова по-ясен ще бъде и отговора. Вашия глас е много важен за този разговор, не само защото очакваме вашите въпроси, а защото можем и да съберем нагласите на хората в тази зала. С помощта на приложението Слайдо, което използват организаторите на гражданския диалог, представителството на Европейската комисия у нас. Аз знам за това приложение от тях. Уверявам ви, че то работи много бързо и лесно. Просто влизате в интернет през телефоните си в приложението Слайдо и написвате на мястото на кода EU Dialogues. И така вашия глас вече е при нас. Ще ви помоля да се регистрирате там. Там също може да задавате въпроси, който въпрос събере най-много харесвания. Него ще използваме тук в дискусията. По време на нашия разговор ще задам няколко въпроса към залата, на които ще ви помоля да гласувате, да видим резултатите и да ги коментираме заедно с гостите в диалога. В момента зрителите на Bloomberg TV България също ще бъдат част от нашата среща, защото гражданският диалог с Сесилия Малмстрьом се излъчва наживо в ефира на Bloomberg TV България, както и на страниците на представителството на Европейската комисия в Facebook, а в Twitter с хаштаг EUDialogs можете също да задавате въпросите си, тези, които не можаха да стигнат в залата. Да пробваме сега Слайдо с първия въпрос. Смятате ли, че гласът ви се чува в Европа? Моля ви да влезете в приложението, да гласувате. Ще изчакаме няколко секунди за гласуването. Добре, след малко ще пробваме на следващия въпрос. Тук имаме внушителното мнозинство от 75%. Госпожо Малмстрьом, познавам голяма част от хората, които са в залата. Тук, може се каже, има една представителна извадка на българското общество, което се вълнува от темите, които ще дискутира днес с вас. Има представители на неправителствения сектор, на търговски камари, дипломати, хора, които се занимават с бизнес, профсъюзи. Какво ще кажете на всички тези хора, които смятат, че нашия глас не се чува достатъчно силно в Европа, особено когато става въпрос за областта на търговията? Заповядайте. Много благодаря. Добър ден, дами и господа. Много благодаря за това, че ме изчакахте. Всъщност трябва да ви кажа, че аз тръгнах от вкъщи съвсем навреме, но за съжаление, поради метеорологичните условия, доста дълго се въртяхме и каснахме най-после със закъснение. Много благодаря, че изчакахте. Да, всъщност ние сме в Европа, сме свикнали със студеното време през февруари, така че това не е кой знае колко странно. Но в крайна сметка Брюксел е далече. Но тук има членове на Европейския парламент, има българи, които са в Европейския парламент. Искам да кажа, имате комисар Мария, тя е моя приятелка. Има и министри, които редовно идват в Брюксел. Има членове на националните парламенти, на вашия парламент, на българския парламент, които също участват не само
идвайки в Брюксел или в парламента, но и чрез мрежи. Ние сме тук не за да ви получаваме на нещо, а за да ви изслушаме. Защото за мен има голямо значение какви въпроси задавате. Много голям е дебат в последно време за търговията. Може би преди около 2 години също имаше много оживен дебат за търговията. Ние решихме да публикуваме много документи, решихме да публикуваме търговските споразумения, състоянието на нещата на уебсайта на нашата генерална дирекция и, разбира се, опитваме се чрез пътуване в различните столици на Европа да получим повече обратна информация от гражданите на Европа. Представителите на профсъюзите, представителите на екологични организации, потребителски организации и най-различни други играчи, за да може редовно да актуализираме състоянието на нещата, за да знаете къде сме, както се казва, и евентуално да подобрим състоянието на нещата. Аз приветствам вашата готовност да обсъждаме тези въпроси, защото търговията е много важна. Търговията е изключително важна. Важна и за вас в София. Важно е какво правим в Брюксел. Това е важно за цяла Европа. Трябва да ви кажа, че вашето председателство, между другото, за сега върви много добре. Нещата се развиват много добре, въпреки всички предизвикателства. Благодаря. Колко думи от вас. Добър ден и от мен. Всичко добре дошла на комисар Малмстрьом. Добър ден, уважаеми дами и господа. От името на българският парламент искам да благодаря на инициативата на Европейската комисия и представителството на Европейската комисия в България за провеждането на този диалог. И аз като представител на институция смятам, че едно от най-важните неща, една от най-важните задачи е да поддържаме непрекъснат контакт и диалог с гражданите. Защото институциите са полезни на хората тогава, когато отговарят на техните нужди, тогава, когато се опитват да решават техните проблеми, заедно търсят решенията на предизвикателствата, когато се вслушват в техния глас и когато обменят с тях и идеи. България е държава, която е горда с това, че за първи път в историята си провежда председателството на Съвета на Европейският съюз. България е една от държавите, в които хората са най-големите еврооптимисти. Съгласно данните от Евробарометър, повече от 57% от българите подкрепят Европейският съюз и имат положителна представа за него. Не само това, повече от 80% от българите смятат, че Европейският съюз е една модерна, демократична и прогресивна общност. Българските граждани, повече от 2/3 от тях, смятат, че Европейският съюз разполага с достатъчно власт и средства, за да защитава икономическите интереси на Европа в света. И това е особено важно предвид всички предизвикателства, пред които сме изправени в момента за първи път в историята си. Предизвикателства, свързани с сигурността, миграцията, терористични заплахи, глобализация, промените на климата. Само заедно можем да се справим с това, за да бъде Европа стабилна, силна и просперираща. Затова, следвайки тези принципи, ние формулирахме и основните приоритети и българският парламент взе участие, активно участие в формулирането на приоритетите, които се изпълняват от българското правителство по време на председателството, приоритетите свързани с бъдещето на Европа, растежът на икономиката, сигурността и стабилността, бъдещето на Западните Балкани, тяхната европейска перспектива и свързаността и, разбира се, дигиталната икономика и уменията на бъдещето. Смятаме, че по този начин ние утвърждаваме ценностите на Европейския съюз и тъй като днес разговорът ще бъде свързан с търговията като инструмент за утвърждаване на ценностите на Европа, като инструмент за поддържане на водещата позиция на Европа като икономика
но и като една общност, която има общо разбиране за това, което ни обединява. Придържането към човешките права, придържането към демократичните ценности, придържането към върховенството на закона. Една общност, която има своят потенциал за развитие, до голяма степен той се предопределя от възможността да излезем на външните пазари. Затова благодаря и на изключително интензивната работа лично на комисар Малстриом и на Европейската комисия. Ние виждаме, че в последните години изключително активно се работи за разкриването на нови възможности пред Европа. Европа, която говори с един глас, а не с гласовете на 28 отделни държави членки, когато става въпрос за разгръщането на потенциала. Благодаря ви много. Госпожо еврокомисар, посрещнахме ви, надяваме се да се чувствате у дома си с скандинавско време, истинска зима навън. И със сигурност тук предстои една много гореща дискусия в следващия, да кажем, следващите 50 минути. Чувам от вашите колеги, че вие сте един от най-отворените еврокомисари по време на тези граждански диалози. Обичате открито да дискутирате с публиката, така че аз да не се намесвам повече, направо да ви дам възможност. Заповядайте. Заповядайте. Микрофоните. Ето сега, момичето, ще ви го даде. Ще помоля да се представите също. Welcome to Sofia. My name is Krasen Stanchev, Sofia University Institute for Market Economics. Two questions. Студент по пазарна икономика. От една страна ме интересуват Западните Балкани и Далечния изток. Започвайки с Западните Балкани, мислите ли, че ще бъде добра идея за Украина и някои други източни страни да се присъединят към ЦЕФТА и да преминат през процедурите? Ние едновременно се присъединихме към ЦЕФТА от Централна Европа. За Украина е видно, че може би има смисъл, и въпросът е свързан с Далечния изток. Следващата седмица или може би още тази седмица ще има дебат относно резолюцията на Европейския парламент за извеждането на палмовото масло от биофуражите. Са засегнати Малайзия, Таиланд и Индонезия. И какъв е аргумента на някои от комисиите в парламента и доколкото е оправдан? И второ, резолюцията, ако бъде приложена както е предложена от парламента, на парламента, ще означава нарушение на 3 от 5 принципа на Световната търговска организация. Благодаря ви. Благодаря ви за вашите въпроси. Очевидно не е работа на Европейския съюз да решава какво ще прави Украина. Украина трябва да реши. Ние имаме инструменти за търговия с тях и имаме задълбочено търговско споразумение с тях, което е не само свързано с търговията, и с по-широко политическо сътрудничество. Така че взаимно да имаме полза от това. Какви са търговските връзки, които ще решат да създадат, зависи от тях, но те трябва да бъдат в съответствие с търговското споразумение, което имат с нас, с Европейския съюз. Ние си говорим с тях, виждаме се редовно, но аз не съм в позиция да им давам съвети. А относно Западните Балкани, аз очаквам да станат подготвени, да направят в подготовката си и да станат членове на Европейския съюз. По отношение на другите въпроси, относно тунизийската среща по-късно тази седмица, и наистина палмовото масло е много важно за тези страни, така че има някои опасения относно тази резолюция, и аз съм забелязала, че държавите членки не споделят цялото съдържание на тази резолюция. Има много проблеми, които са свързани с сектора на палмовото масло, с които трябва да се справим. Работим с Филипините, Индонезия и Малайзия, така че да
те да бъдат по-устойчиви и да управляват по-добре този сектор. И тъй като това е ключов сектор за икономиките им, той също може да допринесе за прехода към биогоривата и намаляването на консумацията на енергията, така че то не трябва да бъде забранявано. Но така или иначе тази резолюция все още не е приета и всъщност все още чака мнението на много държави членки. Не си включил микрофона. Не се чува. Не се чува. Микрофон, моля. Микрофон. Моля, микрофон. Микрофон, моля. Пак ли за Украина става дума? Не говорите в микрофон, не ви чувам. Не, просто не му е включен микрофон. Това казах. Някой може ли да каже на господина да си включи микрофона? Той хубаво си го държи, ама не си го е включил. Иначе много хубаво си го държи. Ама има едно копченце, което трябва да го попремести. Господин посланник, аз ви чух прекрасно, но не знам да доколко журналистите ви чуха и ви разбраха. Как вие... Не се чува. Няма... По отношение на културата, индустрията... Мнението на Франция, на други държави. Които са благосклонни по отношение на тези преговори. Какво ли вие лично мислите за това? Ще бъде ли минус или според това ще бъде плюс за Европейския съюз, включително, разбира се, на всичките 27 или 28 държави членки? По задния ред и после ще ви дам възможност. Говорите. Заповядайте за вашия въпрос. Уважаема госпожо Малстрем, казвам се Борислав Георгиев. От името на Асоциацията на производителите на велосипеди в България, която е една съвременна зелена промишленост и на прецизната механика, изцяло българска собственост и осигуряваща заетост на 3000 души, от които 1600 души пряко заети в производството, при това извън столицата България, на София, на България. С годишно производство 2017 година повече от 900 000 броя велосипеди, ипакс, части, на обща стойност повече от 140 милиона евро. Ние бихме желали да ви благодарим на вас за вашата чувствителност, активност и значителни усилия за спазване на прилагане на правилата и процедурите на равнопоставената търговия, които на практика гарантират тази заетост в България. При това имайте предвид, че този сектор, 80% от него са малки и средни предприятия. Отново бих и желал да повторя, това е само българска собственост с ясни собственици. Резултатът от тази ваша политика до сега за нас е миналата година инвестиции повече от 8 милиона евро в производството. Само бих подсказал, това е, например, град Монтана, си известен с доста ниската заетост, но там се развиват част от тези производства, водещи също и в други градове, като Видин и Ловеч. Това на наше производство и тези инвестиции позволяват икономия на примерно 30 до 50 тона въглероден двуокис на заед в производството. И разбира се, спазване на REACH директивата. Бих искал да подчертая това, за да имате пълната картина. Благодаря. Конкретния въпрос. Само едно изречение. Да. Само едно изречение. Нека да завърша, ако обичате. За да се гарантира бъдещо развитие на тази промишленост, бихме желали да помолим за вашето активно съдействие за спазване на тези мерки на търговската политика и след юни 2018. И не на последно място, за да се спре значителния наплив на дъмпингов и субсидиран внос на ИПАК, е много важно комисията да предприеме необходимите действия за въвеждане на регистрационен режим на този внос,
което да позволи ефективно последващо прилагане на мерките на търговска защита, осъвременените мерки за антидъмпинг и антисубсидии. И пак са Electrical Power Assisted Cycling. Тези стъпки са изключително важни за нашия сектор и още веднъж бих искал да ви благодаря за вашата активна политика в този сектор. Благодаря. Благодаря ви и аз. Заповядайте, госпожо еврокомисар, в коментар на двата въпроса. Благодаря ви, господин посланик. Вашият въпрос за Меркосур, верно е. Ние сме в преговори с четирите държави от Меркосур от дълго време, но последната година постигнахме много голям напредък и моят екип в момента в Парагвай ние водим преговори, опитваме се да определим останалите трудности. Постигнахме огромен напредък. Има все още някои висящи проблеми, по които преговаряме, свързани с автомобилна промишленост, правила на свързани с селското стопанство, обаче аз вярвам, че ще можем да ги разрешим. Не мога да фиксирам дата, но ние сме много вече близо до това. Моята лична роля, аз се свързах с всички техни представители преди един месец в Брюксел, където си преговорихме къде сме и имахме също преговори на ниво министри и също така миналата седмица и тази седмица. Така че не можем да кажем точно кога ще сключим споразумението. Мога да кажа, че ще можем да го сключим и това ще бъде най-голямото търговско споразумение, което сме постигали някога, което обединява 28-те държави, членки и огромното количество граждани на тези 4 държави, които са в Меркосур. Вярно е, че има дискусии в Европейския съюз по тази тема. Има чувствителни теми, за които ние знаем. Ние предоставяме редовна информация и мисля, че всички държави членки са благосклонни. Има тънки червени линии сред някои държави членки, които ние няма да прекрачваме. И аз лично следя процеса с много голям интерес, защото това не е само икономически, който не е само икономически, но това е едно ясно и мощно послание, че тези два блока искат да търгуват по един справедлив, прозрачен и устойчив начин и да улеснат търговията между хората от тези два блока. Така че аз вярвам, че скоро ние ще стигнем до това споразумение и ще го сключим, но не мога да ви дам дата. Ние се приближаваме по отношение на приятеля ми от сектора с производството на велосипеди. Ние ще направим всичко възможно да получите необходимата ви помощ за сертификация и всичко друго, за което имате нужда от помощ от нас. Нещо, след това още въпроси от залата. Благодаря. Съвсем бърз коментар във връзка с казаното от представителя на производителите на велосипеди. Нееднократно и комисарят спомена думата устойчивост, устойчиво развитие. Наистина искам да благодаря и да оценя усилията на комисията в посока утвърждаване на стандартите, които са свързани с устойчивото развитие, с опазването на околната среда, с усилията за смекчаване на измененията на климата. В новите, така нареченото ново поколение споразумения, тези въпроси са залегнали с така много сериозна сила в споразумението с другите държави. Предвид на изказването на господина, който е представител на българската индустрия, на малките и средните предприятия, аз искам да направя един ракурс от българска гледна точка, значимостта на усилията, които се полагат на европейско ниво. Имайки предвид, че в момента
финансово-икономическите показатели на страната са изключително добри. Ние постигнахме ръст близо 4% за изминалата година. Този тренд има всички предпоставки да продължи, не само това. Увеличаване на износът с близо 11%, вносът с близо 15%, т.е. усеща се стабилизирането и този подем в икономиката. А българската икономика е отворена икономика, икономика, която може да се възползва в голяма степен от достъпа до други пазари, да привлича чуждестранни инвестиции. Това за нас е ценно. И споразуменията с другите глобални играчи и не само с външни партньори за нас са изключително ценни. Така че оценяваме това, което правите. Поздравяваме ви за успехите, включително и финализираните преговори, които вече дават своите резултати. И споразумението с Канада, и постигнатото споразумение с Япония вече ускоряват процесите, външно-търговските процеси в България. Бъдете сигурна, че и по време на председателството и не само България ще продължава да бъде активен участник в тези разговори, да подкрепя усилията на ниво Европейски съюз. Благодаря ви много. Едно изследване за... Can I just very shortly comment on you? Okay. Because you're absolutely right. It is for the small and medium-sized companies that we do the... Това е съвсем правилно. Ние правим тези споразумения именно за малките и средни предприятия. Има, както казвате, над 530 000 работни места, които зависят от търговия с други пазари. Разбира се, става дума с най-различни продукти, не само от София, разбира се, от Варна, от, ето вие казвате, търговията с велосипеди също. Много е важна. Именно малките и средни предприятия са гръбнакът, бих казала, на икономиката на България. Благодаря ви за подкрепата. Благодаря. Здравейте, чувам се. Да, да. Ваня Григорова се казвам, икономически съветник в Конфедерацията на труда Подкрепа. Слушам с интерес вашия разговор. Само да ви напомня, госпожо Василева, че обществен разговор по теми като СЕТА и като TTIP не беше проведен, тъй като... Тоест, надяваме се все още правителството и народните представители да са отворени към такъв дебат, за да имаме повод да благодарим на госпожа Малмстрём. Въпросите са два, много накратко. Госпожо Малмстрём, смятате ли, че с оглед на провежданите преговори за споразумението TTIP и приключилите вече преговори за споразумението с Канада, не е редно, дали е редно най-сетне златните стандарти на Международната организация на труда да станат основен стълб и неизменно изискване за сключване на такива търговски договори? И втория въпрос, за да не оставаме само в частта на трудови права и социални права. Според всички официални изследвания на Европейската комисия, икономическият ефект от споразумението между Канада и Европейски съюз в най-оптимистичния вариант се измерва в рамките на 0,08% ръст на БВП на Европейския съюз. Според ваш отговор от юни 2016 година, резултатът всъщност ще бъде 8 пъти по-нисък, а именно 0,01% ръст на БВП на Европа. Знаете ли какъв ще бъде икономическия ефект върху България? Какъв ще бъде ефекта върху заетостта и заплащането? И ако наистина това са икономическите ефекти, заслужаваше ли си целият лобизъм, за да стигнем до тук? Благодаря. Заповядайте. Много благодаря. Благодаря, госпожо. Искам да ви кажа следното. Споразумението, което договаряме с TTIP, с щатите, за сега то е замразено, така да се каже. В момента сегашната администрация не преговаря по него. В бъдеще каквото стане, разбира се, смятам, че има смисъл да се улесни търговията между Европа и щатите, както и да е. Канадското споразумение. По канадското споразумение, да. Естествено, че тези 8 най-важни конвенции на МОТ са изключително важни за нас. Изключително важно е да се ратифицират и да се прилагат. Ние работим много отблизо, много тясно с МОТ, за да можем да ги прилагаме. Канада току-що ратифицира още една.
И сега е в процеса на ратифициране на последната основна конвенция на МОД. Така че, разбира се, ние работим именно в тази насока. Това е обект на и предмет на политически дискусии. Ние също така настояваме нашите търговски партньори да следват основните търговски конвенции и договорености на МОД. За нас това е изключително важно. Ако те искат да работят с нас и с други държави членки, да, тогава трябва да спазват тези основни златните правила, както казвате. Сега през септември, както знаете, имаше вече индикации, че търговията се е увеличила. Ще ви дам няколко примера с България, например. Въпреки, че много рано да правим пълна оценка, но имаме нужда от статистически данни. До есента на тази година, когато вече мина една година след влизането в сила, ще направим първия отчет. И тогава ще дадем примери от всички страни, включително България. Но разбира се, това зависи много от вашето Министерство на икономиката, защото те трябва да ни дадат икономиката. Какво е влиянието? Положително или отрицателно? В каква степен? Искаме да дадем примери от всички държави членки. Искаме да работим много тясно с всички държави членки, за да видим какво е влиянието на тези договорености. Аз лично съм достатъчно убедена, че ще бъде положително. Не мога да кажа, че ефектът ще бъде много малък и че само Европейския парламент ще мисли, че това е така. Ние смятаме, че Канада е много тесен приятел, наш партньор, и смятаме, че има смисъл да улесняваме търговията помежду ни. Вълна търговски споразумения. Един въпрос, на който да ви помоля да гласувате отново в слайдо. Кое според вас ще бъде търговското споразумение с най-важно значение за Европейския съюз в бъдеще? Мексико, Меркосур, вече стана въпрос за това. Госпожа Малстрьом преди малко го коментира в отговор на въпрос от залата. Япония, Австралия, нито едно от изброените, някое друго. Преди малко видях от въпросите в приложението слайдо въпрос, който беше свързан с преговорите по споразумението с Съединените щати. До каква степен, питаше нашия зрител или може би човек, който е тук в залата, принципа America First ще окаже влияние върху преговорите с Съединените щати за търговско споразумение. Ако искате да отговорите на този въпрос, докато залата гласува. Заповядайте. Да, след инаугурацията на новия президент на щатите, той е много по-силно загледан навътре, отколкото навън. Резултатът е, че президентът Тръмп се отказа от TPP. Споразумение, което беше включено с 11 други държави в Азия и в Африка. Така че споразумението е в фризера в момента и също така е сложено на масата, но все още няма приложени доста протекционалистки мерки, така че тези преговори са трудни, защото щатите искат да се оттеглят от международната търговска общност. Но междувременно ние преговаряме с Меркосур, с Мексико, с Австралия, с Нова Зеландия, Индонезия и други, за да можем да покажем, че можем да сключваме хубави търговски споразумения и че играем важна роля. Но така или иначе в момента щатите си гледат повече навътре, са вторачени в себе си. A few days ago in Davos you touched upon the topic and you said that if the United States really в кръка виждаме, че тук според нашата зала най-голямо значение ще има търговското споразумение в бъдеще с Япония. Това са 35% от гласувалите. На второ място споразумението с Меркосур, Аржентина, Бразилия, Парагвай и Уругвай. Най-голямото международно обединение, както знаем, в Южна Америка. На трето място някое друго. Австралия, Нова Зеландия чак на четвърто. С по-малък процент Мексико. Само 4%. Заповядайте, въпроси от залата. Заповядайте, ви искахте думата. Добър ден, комисар Малстрьом, и добре дошла в България.
Аз исках да попитам, пак да погледнем на изток, какво е отношението на Брюксел и на Европейската комисия спрямо мега инициативата на Китай, така наречения нов път на Куприната, One Belt, One Road. Общо взето, виждаме, че някои държави, които са вече кандидатки, но са извън Европейския съюз, като Сърбия, активно си партнират с Китай, привличат големи инвестиции и като цяло Западните Балкани. Може ли това да се приложи и в държавите членки или има някакви ограничения? Знаете, че Китай не търгува особено свободно понякога. Има си своите изисквания и каква е позицията на Брюксел по въпроса? Благодаря. Благодаря. Заповядайте. Пътя на Куприната и инициативата е много вълнуваща визия за бъдещето, така че ние следим отблизо и това е посланието на Европейския съюз, че следим развитието, ще се радваме да сътрудничим, но това трябва да стане по начин, който е прозрачен, който не е дискриминационен, който трябва да бъде основан на закона за обществени поръчки по отношение на съгласно международните стандарти, така че да можем да се конкурираме по един лоялен начин. Сега за сега ние изчакваме малко, но има отделни държави, които участват или заявяват участие в процеса, но ще погледаме и ще видим, но това е един наистина много амбициозен проект. В приложението слайдо е кога Европейската комисия ще спре двойния стандарт в хранителната индустрия в Европейския съюз, в това число и в Европа. Изключително чувствителен въпрос за българите. Ще помоля да вземете отношение, както разбира се и вие, госпожо Василева. Заповядайте, госпожо еврокомисар. Shall I start or do you want to... Yes. Аз ли да започна? Знам, че това е много чувствителна тема, с която се занимаваме и наистина съществуват двойни стандарти за някои фирми в Европа. Моят шеф, председател Юнкер, е много загрижен за това. И това винаги се изразява в неговите речи и в колегата ми от Чехия, която отговаря за защита на потребителите, е представил подробен доклад относно това, което се случва. И там можете да намерите имената и данните. Този доклад ще бъде завършен много скоро, не знам датата, и мисля, че той ще внесе някаква яснота, защото потребителите в Европа трябва да имат абсолютно еднакви права, независимо от това къде живеят, и тази дискриминация е абсолютно неприемлива. Мисис Василева. Въпрос за всички нас в България. Ние ще продължаваме да настояваме за недопускането на двойни стандарти в хранителната индустрия и продуктите, които се предоставят на българския пазар спрямо тези в други държави. Мисля, че това отговаря в пълна степен на стандартите, на разбиранията за нашето участие в европейското семейство, недопускането на различно третиране. Това е общата политика и на правителството, и на нас в националния парламент, които ще продължаваме да настояваме включително и за промяна в законодателството, усъвършенстване на законодателството на европейско ниво. Ако е необходимо това, ще видим какво ще покажат и анализите на Европейската комисия, но със сигурност ангажиране на всички институции за недопускане на двойни стандарти. Благодаря ви и заповядайте за още въпроси от залата. Exactly. Аз тук бих подложила на дискусия, ако искате, третия въпрос от слайдо, защото преди малко, когато стана въпрос за Асоциацията на производителите на велосипеди, там също имаше призив за антидъмпингов режим, а тук в този въпрос също става въпрос за нелоялната конкуренция, простете, битката с нея на Европейския съюз и в същото време избягването на протекционизма, също един въпрос, който в момент на икономически трудности има особено силно значение. Смятате ли, че европейските институции ще успеят да се справят с това?
О, във всички случаи ние най-малкото се стремим да се преборим с това. Ние провеждаме търговска политика, която е съвсем открита. Искаме навсякъде в Европейския съюз да бъде лесно да се прави бизнес. Навсякъде. А също така да може европейските компании да правят бизнес извън Европейския съюз. Обаче компании, които не зачитат международните правила, защото в търговията има международни правила, има и дъмпингови практики. Това просто не е допустимо. Такива практики не трябва да се разрешат. Това е част от нашата отворена политика в търговията, но имаме и политика за защита на нашите правила. Ние искаме да сме сигурни, че страните не се занимават с нелоялна конкуренция, че спазват всички инструменти за защита на търговията, които са и разработени от Световната търговска организация, от СТО. Освен това, наистина има доста много нелоялна конкуренция от Китай, от страна на Китай, но ние се опитваме да се борим с нелоялна конкуренция по начин, който е подходящ. Има голям екип от служители, които се занимават именно с това. Да, аз мога пак да се позова на това, което вие казахте, господина с колелата. Така искам да се позова на вас. Благодаря. Много ми хареса вашето изказване. Разбира се, вие винаги трябва да възразявате срещу практики, които ви пречат да търгувате. И трябва да съчетавате търговията. За въпроси. Заповядайте. Здравейте. Уважаема госпожо Малстрем, аз казвам Яни Янев, съм представител на Асоциация на производителите на растителни масла в България. Бих искал да ви върна отново към споразумението за дълбока и всеобща зона за свободна търговия с Украйна, понеже и неблагоприятните последствия, които имам нашия бранш в това отношение, понеже Украйна е най-големият производител на слънчоглед в света с 15 милиона тона. Ние сме един от четирите големи производители в Европа на слънчоглед около 2 милиона тона. И по-точно по два от членовете на споразумението. Според член 29 на споразумението, страните се задължават да премахнат митата по одобрени графици. Графика за Украйна е в продължение на 5 години по 20% годишно да намалява митото, докато при нас митото беше митата за внос на слънчоглед и слънчогледови продукти от Украйна бяха са нулеви. Мисля, че това наистина едно несъпоставимо решение, но не най-големият проблем това, защото за нас по-голям проблем е прилагането на член 31, според който се предвижда премахване на експортни такси, данъци при износ на стоки от страните. И по-специално говоря за слънчогледа и продукти от слънчогледа, слънчогледов шрот и слънчогледов олио. Съгласно споразумението, Украйна е задължена в рамките на 10 години да намалява с по около 1% митото, което в началото на периода 2013 година е 10%, до 2028 година. Практически има подробности, че до 2024 година обаче се предоставя възможност на Украйна да начислява допълнителни такси до размера на 10%. А след 2024 година вече тези допълнителни такси от 10% да спадат по 2%. Годишно. Добре. Мисля, че запазването на експортната такса за експорт на слънчоглед от Украйна противоречи на свободния пазар и на
стратегията на Европейския съюз и Световната търговска организация, ние сме в много затруднено положение и неравностойно положение спрямо украинските преработватели. Украина, може би, когато е подготвено споразумението, тогава Украина не е била този фактор за производство на слънчоглед. Тогава Украина, може би, е произвеждала някъде 7-8 милиона тона. Но днес Украина е най-големия производител на слънчоглед в света. Понеже... Благодаря ви. Да, искам да кажа само, че едновременно с това Русия е втора по големина производител, която е също в Черноморския регион, която също поддържа една такса експортна от 6% и половина. И двете страни заедно произвеждат 56% от световното производство на слънчоглед. Украина. Да. Просто въпросът ми е дали се анализират тези фактори и може ли да се предприемат някакви мерки за корекция на сегашното положение, тъй като нашите преработватели са поставени в крайно неконкурентни условия. Благодаря ви много. Спрямо украинските преработватели. Благодаря. Извинявайте, че така ви припирам. Не, разбира се, от неуважение, просто защото и времето ни притиска. Знаете, закъсняхме. Има ли възможност да се предоговорят тези такси, ако може по този начин да обобщя въпроса? Yes, thank you, sir. Да, благодаря много. Ами не веднага. Не може, защото търговското споразумение с Украина има и подобно с Молдова и с Грузия. Те са малко асиметрични, трябва да ви кажа. Така че всъщност ние отваряме нашите пазари повече, отколкото те към нас. И има известни позиции, трябва да се запазят. Има някакви чувствителни индустриални сектори. Има специални договорки, които трябва да се спазят. Честно казано, така е. Това бяха едни много дълги преговори. И в крайна сметка, аз разбира се, не мога да се сравнявам с вашето експертни умения в тази област. Аз съзнавам, че имате проблеми. Очевидно, това споразумение вече е в сила от 2 години и ще има преоценка. Някаква оценка най-малкото на влиянието му върху държавите, които участват в него. И ако наистина има много проблеми, ние ще бъдем много доволни, ако вие ни изпратите писмо и съобщите какви са проблемите. Благодаря. От приложението Слайдо, много големи компании в Европейския съюз, в това число и в България, са собственост на офшорни капитали, така че те могат да избягват данъчното облагане в Европейския съюз. Има ли някаква стратегия и решителност Европейския съюз като институция и как да реагира на това? Има усилия на държавите членки в Европейския съюз и в сътрудничество с ОИСР да се бориме срещу избягването на данъците. Има работни програми, има етични кодекси, които целят това, така че фирмите да могат да си плащат данъците там, където изпълнява своята търговска дейност и правила, които да не позволяват избягване на данъци. Данъчните правила да бъдат хармонизирани. Има доста общи неща, но има и някои вариации от страна до страна. Така че не знам какви са точно условията в България, но това е проблем, за който държавите членки се събраха напоследък и решиха да се преборят с него, така че да създадат правилни планове за действие и етични кодекси и набори от правила, които да бъдат спазвани, така че те да могат да се подрезат и на данъчните правила държавите извън Европейския съюз. Ако имате въпроси, ако не, сега ви предлагам като... извинявайте, съжалявам. Благодаря ви, Калин Първанов, от списание Аспекто. Моя въпрос към госпожа Малстрьом е дали е наясно, че в България имаме случаи с две големи електроцентрали, чужди инвестиции, в случая американски, не че има кой знае какво значение от чия страна са, които много, много сериозно влияят върху цената на тока, поради това, че са
издействали едни много преференциални за себе си цени. И не знам дали госпожа Малстрём знае, че преди 5 години в България имаше хора, които се палеха по улиците заради високата цена на тока. Конкретно въпросът ми към вас е, доколкото знам, българското правителство преди 3 или 4 години е отправило запитване към Европейската комисия. Дали случая не става дума за нерегламентирана помощ? Кога най-после ще бъде отговорено на този въпрос? Благодаря. Заповядайте, кратък въпрос. Може ли микрофона тук на ред, този ред преди вас? Да, включена микрофона, моля ви. Георги Найденов, Технически ренесанс, не правителствена организация. Известно ли ви е, че тези централи фактически собственика е изпълнителният директор Ероскини? Обикновеното, когато Европейската комисия направи анализ, заплахите за Европейския съюз са три. Русия, Русия, Русия. Така, на стената ми във Фейсбук е публикуван руснак, който е генерал-лейтенант от КГБ, ФСБ в момента, който е избрал 50 милиарда щатски долара. Така че... Имате ли конкретен въпрос, прощавайте? Да, какво ще направите по отношение на двете императивни норми в Европа, конкуренция и защита на високо равнище на защита на потребителите, при положение, че в България се ползва така нареченото заповедно изпълнително производство, което противоречи на член 3 от регламент 805-2004, във връзка с член 15, алинея 2 от Закона за нормативните актове и при положение, че България не спазва върховенството на закона, което е, трябва да се регламентира и е декларирано от Европейската комисия за проверка от, от нейна страна, до момента нямаме отговор на 15 милиарда евро, изчезнали за 10 години през големите монополисти. Благодаря. Момент. Подканях няколко пъти за въпроси, по-скоро имахме неловко мълчание, сега накрая няма да ни стигне времето. Моля ви наистина сектора, да бъдете кратък. Сектора на малки и средни предприятия е 27% максимум при 72% в Германия. Свит е максимално. Унищожени са максимален брой малки и средни предприятия, които са гръбнак на икономиката. По този начин ще моля за спешна намеса. За да чуем отговора сега трябва да ви прекъсна, защото наистина нямаме време. Трябва да отговорим на въпроса преди това за запитването от страна на правителството по повод тецовете, да, мариците. Да, момент, и... само да напомня, на 27 октомври моля съм предал 4 ключови световни технологии, които в момента се реализират на САЩ, в пазара на САЩ. Европа силно закъснява и спрямо Китай, който нахлува в Европа по един или друг начин. Благодаря. Благодаря и аз. Заповядайте, госпожо еврокомисар. Yes, but the two questions, I'm sorry, I can't answer them. I'm not familiar with the details of them. Не мога да отговоря, не съм запозната с детайлите. Знам, че това са сериозни и чувствителни проблеми, но не съм запозната с данните. Нямам данни, така че за енергийните въпроси и за цената на тока не мога да отговоря. Въпрос от слайдо, с което ви предлагам да вървим към приключване на диалога. Как се чувствате по отношение на бъдещето на Европа? Да видим колко от вас са оптимистите, колко са песимистично настроени. Нека да видим този въпрос. Моля залата да гласува. Оптимистично, песимистично, не мога да определя. Броя на оптимистите постоянно расте, но не знам дали резултатът е достатъчно представителен. (Laughs) 65 на 27 в полза на оптимистите, но чух тук конкретните въпроси, които поставяха хората в залата. Нужни са и ясни знаци, така че хората да бъдат убедени, че бюрокрацията
няма да отдалечи евроинституциите от желанията и очакванията на европейските граждани, каквито сме всички ние в тази зала. С какво можем да гарантираме това? Питам ви като заключение в навечерието на утрешната ви среща тук в рамките на Европредседателството, на която очакваме да се чуят конкретни интересни виждания, свързани с бъдещето на Европа. Well, I think it is interesting that... Че е интересно, че дори да не е представителен резултат, че има болшинство от оптимисти, но не можем... Това означава, че има светлина в тунела, но Европа има много въпроси, които ние трябва да разрешим. Но аз смятам, че през последните няколко месеца Европа повече и повече се сближава по отношение на диалозите в държавите от Европейския съюз, така че министрите и членовете на комисията, представителите, които работят по европейски въпроси в националните парламенти, също така искаме да чуем гласа на гражданите чрез митинги, чрез медиите, чрез постоянния диалог, така че да чуем опасенията им. Аз не мога да отговоря на всички, обаче аз ги чух, аз иззех бележка, така че ще проверя какво се случва, така че да можем да намалим дистанцията Брюксел-София. Винаги ще има някакво разстояние, но то трябва постоянно и постоянно да се смалява. И именно затова провеждаме стотици срещи като тази, и не само в столиците, ами също така и в по-малките градове, така че да получим по-широка картина за това какво се случва, и също така да ви окоръжим да влизате в контакт с нас, да задавате въпроси, да ни пишете, да участвате, да контактувате с вашите национални парламенти и с ключовете си депутати, които са връзката между Европейския съюз и националните парламенти. And a few more words. Безспорно, днешният разговор беше в контекста на размислите за това как виждаме бъдещето на Европа. Мисля, че голяма част от нас сме обединени около това, че Европа трябва да бъде все по-интегрирана, солидарна, просперираща. За да се случва това, Европа трябва да продължава да отстоява своите ценности, законодателство, права. Това, което сме постигнали до тук, един от инструментите за това е и външната търговия. Защото икономическата интеграция всъщност е много голям стимул от една страна за постигане на по-добър стандарт на живот на нашите граждани, от друга страна за постигане на стабилност. Mm-hmm. Ако щете, дори и темата за мира е пряко обвързана с въпросите, свързани с възможността да търгуваме свободно, да реализираме своите инициативи, инвестиции, както и да комуникираме с държави от извън границите на Европейския съюз. Безспорно полезно за мен. Благодаря за възможността да участвам в днешният диалог. Благодаря и на комисар Маустриом, че директно от летището пристигна тук, за да бъдем заедно и да отговори на въпросите. Много ми се иска да продължаваме да работим заедно и в контекста на казаното за малките и средните предприятия. Наистина гръбнакът на икономиката, силен акцент в стратегическите документи и политиката на България, да развиваме новите технологии, да развиваме екоиновациите, да развиваме информационните и комуникационните дейности, защото това за нас са конкурентните предимства и така и България ще утвърди своето място. А иначе за Европа съм сигурна, че бъдещето е светло. Най-голямата икономика с огромни перспективи. Благодаря на всички за това, че бяхме заедно. Благодаря ви и аз. На организаторите на гражданския диалог, представителството на Европейската комисия у нас. Благодаря за поканата, на всички вас за търпението. Бяхме заедно дълго време, но може би се чуха много важни въпроси и отговора на тези важни въпроси,
което според мен прави такива срещи много ценни. Благодаря ви още веднъж за търпението и за това, че бяхте активни. Приятен и успешен ден!